Вижда, не трябва да отивам тази скала със сигурност. Да. Тук между другото малко се плъзгам. Правя най-високия доцин, тук забравих рулетката за жалост. Аз не мислех, че е толкова високо. Не знам защо. 14 метра е може би на око. Значи правим доцин, най-високия ще е. Държиш 2000 лева в ръката си. Мале, брутално е тук. Много як. Те опити, ако направи някой ден партия, ще заличи всичките опити от лицето на България. Готови? Раз, два,